А пътуването до Дюб дестинации за нас в България вече ще е доста по-лесно, поне по въздух и вода, защото след борени часове страната ни официално става част от Шенгенското пространство. Знаете ли обаче къде и кога всъщност оживява идеята за Европа без граници? Тази седмица темата на Нова ще заведе зрителите до люксембургското село Шенген и ще надникне с тях в непознатата страна на Шенгенското пространство. Вижте. Малко над 1520 души живеят в село Шенген, в югоизточната част на Люксембург, точно до границите с Франция и Германия. Шенген също означава винарна, прекрасен регион, природа, природа без граници, която имаме тук. Славата на виното от Шенген се носи още от векове, а малко известно е, че тук през 1871 година писателят Виктор Юго се проявява и като художник, рисува замъка на Шенген. Около век по-късно селото привлича вниманието на цяла Европа. На това място през 1985 година е подписано споразумението за премахване на вътрешните граници между няколко страни членки. Въведен е общ контрол по външните гранични пунктове. Шенген е родното място на свободна Европа без граници. Европа наистина може да бъде почувствана тук. Това място не е просто Люксембург, а е също Германия и Франция. И едните, и другите често се срещаме тук. В началото Шенгенската зона включва едва 5 държави, а днес те са 27, като някои от тях дори не са членове на Евросъюза, например Норвегия и Швейцария. Най-новото попълнение от миналата година е Хърватия. Идваме със семейството ми всяка година в Загреб. За празници или за рождени дни. Харесваме атмосферата тук. Мисля, че сега е по-добре от последните няколко години. Може би и заради времето. За туристите като Ива, пътуването за и от Хърватия вече изглежда по-лесно след влизането на страната във въздушния и в сухопътния Шенген през 2023 година. Според Евростат, чужденците дошли за почивка в адриатическата страна със средно с 2,5% повече от предходната година. Въпреки, че хърватските власти очакваха по-сериозен бум след падането на границите. Можем да кажем, че ползите от членството на Хърватия в общото европейско пространство бяха видими по време на миналогодишните великденски празници и летния сезон, тъй като в тези периоди нямаше задръствания на границата, за разлика от предишни години. В сферата на сигурността резултатите изглеждат по-отчетливи. За година Хърватия е върнала близо 5800 мигранти, два пъти повече от предходната година. А местната полиция е задържала над 1800 трафиканти на хора, с 90% повече от 2022. А защо, докато свободната зона се разширява на изток, по пътищата в сърцето на Европа се спускат нови бариери. Очаквайте На път за Шенген с автор Деница Суруджийска в темата на Нова днес, веднага след централните новини.